Da. Ти знаеш къде тръпка един в София каравите и редовно. Не редовно, но ти път месеца ходи. И там пистата много скорост на сцеплението страхотно. Само няма мърдане. Той тук сцеплението на този свърт пак е. Тя преди... Бъкнал гъсти спирачката и викам, ах, това дете както ще бързо карам за моето. Не, тук по принцип те ги вземат. В София, то ти... Затова вътрешен завод. Ама видя ли? Даже поднесе легче. Ема това дава газ ти за завод. Ема това завод, като видиш, това сдаваш газ. Даваш да те изнесе. Все много бавно карат. Бълно кара тия руста ми. Ускорявай, Крисия, ускорявай! Давай, да, давай! Давай! Руси се да изпреваря, гледай. Ам да я изпреварвам. Пуска, почва да ма иска машината. Тя Ростото тук си удължи, тук мина е тос за лъй. Да. Да може да се да удължи унес да напредна, тя да направи малко кошия.
Но тя мога да ги изпреварва, що не ги изпреварва? Не ми помощ, що не ги изпреварва? Не иска я. Да ги изпреварва и да си вари напред. Той тук е предмолът. Ето... Крисе, направи ти натискай! Направи ти натискай! Натискай! Е, тя палка е тя да се изкефи. Кристиана много, много бави. Да я изпреварят. Ако ни беше казал за педалите, да си да направим още три педалки до сега. Да. Интересно, какво ли си е мисля, ама тази кола не намалява смисъл да намалява. А, не, те са изкифи. То се научаше, то без да ти кажат, го усещаш, ги усещаш. Абе, трябва малко време. Трябва ти една две обиколки и усещаш, се да кажа. Но, но се бая, че не мога да я кажа да, да, да си кара както си знае. Така че му сока върти блъка, не знаеш нещо с това. Те има едни флагови, някакви... Не се е на косъм да ма дисквалифицира. Той има важен, като се блъска, но... Кара ми риско. Ускорявай направата, ускорявай! Ей, виж как палка ускорява. Ускорявай направата! Thank you.
Излезете тук на близо, имате ли кафе някъде? Наблизо има до Пазарджик. До Пазарджик има. Лена, Лена, идат. Да починат малко! Искате да починат малко? Да починат малко! Починат ли? Да починат, да починат малко! Починете си малко! Починете си малко, осъзнайте какво направихте и пак! Ами как карах ти? Ай, знаете какво да правите? Ами да се осъзнаят малко как го правиха и айде, пак. Нищо, ти свърши, те след малко пак. Ааа, аз ти стига да е. Какво? Как пуше? Как е? Не? Те ми пречиха. Трябваше да е първо. Ами една, трябваше първо да е. Е, той спи веригите, не може ги спеш. Ама го е по-мощен. Да, да. Той е вече и на той път, за да те изпреваря, той не ме пуска. Ама ти пък що не ги изпревари? Знам ли ги на къде ще пускаш? Ами, е тук направи участък, може да изпревариш. Еми, ако е тук направите участъци, е тук, където е широко, може да изправиш. Даже и на това можеш да правиш външен завой с по-голяма скорост. Не са безпокои, бе, те колите са обезопасени, бе, не са безпокои. На по-широкото. Е, па ти че внимаваш, ти гледаш, ако това съм тебе на нас, пирашка, как е? Ама ти, няма да правиш бррр бррр бррр. Ами що те ми то казаха няма... да намалям като нямам позаволи. Ще сега, караш бързо, натискаш си, ускоряваш си. В завоя се влиза с газ. Не, не, влизаш в завоя, после даваш газ в завоя, посредата на завоя даваш газ да те изнесе. А, значи в завоя влизаш без газ, обаче тук, аз те гледам, на този участък прави, а ти правиш бррр, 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 няма, тук настъпваш правата само газ. Значи ти не знам дали си усетвам, а количките са много стабилни, само държиш вулана да, и настъпваш. Да, да, да. Глеся, тук в този участък караш, само даваш газ и на тая линия е тук махаш гъста. Тук махаш гъста, голата да умалей. И като влезеш в завоя, даваш газ. В завоя даваш газ. Значи, ей тук спираш гъста. Ей тук спираш гъста. И когато влезеш ей тук в завоя, ей тук даваш газ да те изнесе. Да. Значи, гледай сега. В завоите, една-две коли преди завоя, дължина на кола, говоря. Една-две дължини на колата преди завоя отнемаш гъста. И е тук вътре, е тук в завоя вече, като си влязла, даваш газ, за всички завои въжи. Разбираш ли? В завоя е от тук, от средата на завоя. От средата на завоя. Е, това ти е завоя. От средата на завоя винаги даваш газ да те изнесе. Защото ти вече си завъртява вулана. Завъртява си вулана и той е направа участък. Даваш газ мръсна и той те изнася. Разбираш ли ма? Да. Е, тук, в средата на завоя даваш газ. Да, натискаш до края. Но ти ще усетиш колко да натиснеш. То аз говоря когато... А иначе, преди за... От там като влезеш, караш, натискаш гъста. От там като влезеш, направата натискаш гъста, без да я спираш. И е тука някъде спираш гъста. А що те ми казаха да ни такова... Той ти каза, защото ти тука влези с... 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 с...
ти ще се усетиш, разбираш ли? Ще усетиш сега, няма да правиш мръсни газ. Мръсна газ, ама ти ще усетиш как ще. Ела, пак, ела. Гледайте сега. Като тръгнете да карате, е тук, като влезете направите... Много такви, защото моето са скъсани. Нищо, карай. Това е за да им пазиш каската, ама, да е чиста. Да, да, обаче... Не за тебе. Гледай сега. Тук, по принцип, гледай сега поста. Като влезете в, тук вече в завоя, даваш мръсна газ. На тая права трябва да, без да правиш бррр, бррр, бррр. Няма. Да. Само даваш мръсна газ да ускориш. Като ускориш, е тук спираш. Значи, или на тая линия, или на тая линия, спираш гъста. За да можеш да влезеш в завоя. Ела насам. И по средата на завоя... Слушайте сега. По средата на завоя е тук, като сте влезнали, вече волана сте го изправили по правата. Защото ви влизате тук и тук вече, вече както сте в картинга, е така както сте. И вече сте изкривили волана да карате натам. И вече от тук, от е това място, от е това място, натискат и мръсна газ. И тя ви изнася колата направо. Пак давате газ, мръсна газ, без да правите рррррр. И е там една кола дължина преди завоя, спирате гъста. И пак. Значи, преди завой, спирате гъста една дължина кола, за да може да омалее колата. Да, една такава кола. Около 2-3 метра преди завоя, спирате гъста, за да омалее колата. Ако е много, ако без натискате спирачка, ако преценявате, че ви е много в силна скоростта и спирачка мога натиснете. Но тук може да карате и без спирачка, само газ и това е. И така. Ай, и ще карате малко по-бързо, много бабешко карате. Няма, на завоите, преди завой спирате гъста, в завоя натискате гъста. Това е. Значи като натискаш, то върви колата, е стабилна, само да... Сцеплението е добро. Значи единия завой, когато са етки един след друг, единия го взимате вътре, външно, отвънка, за да може другия вътрешен да го влезе. Е така както е завоя, външно е така да го миниш тук. Ако го миниш... Е така да му влезе. Не знам. Е там на сграда. Елан, ти кажи на истинско завой. Външно, Елан, ти покажа кой е вътрешен. Ето е там он. Ай сега,
сцеплението, тя е трябва много силно да се блъсне. Ако се чукне, ти нищо няма. Малки е? Е, да. Той би малък план. Взеха да поускоряват, преди като бабички. Те са им за първи път.
А? Тя трябва да се опита да я изпревари. Направи я, тук трябва да я догони и да я изпревари. Не, да може да я изпревари. Не, не, страх е, тя ми каза да сте страх. Трябва да спрат 300, за да Ея, силата. Трябваше се е решила в ушите. Е, тя трябваше малко още да даде гаси. Малко настоятелно трябваше. Тя нарочно. Ай, ще ги спират. Айде! Да? Айде, ела ти тука сега! Били се! Допражени! Ела ти тука! Айде на първата стълбица, двете! Да ви снимаме тука! Айде, стъпете на първото място! И стъпи там, двете! Айде! Айде, папараците! А?
И Росито? Ела ти те трите, ела така, айде ела. Нищо, карай. Да, за масовката, айде. А така. Дигайте ръцете. Ари, кажете какви са ви отзивите, деца. По-добре ли? Бърза ли беше? Да. Абе, бавничко бах беше, ама... Ама добре, по-добре, по-добре. Няма, няма. Няма страшно. Когато... Карат са, когато си нестабилна. Когато си стабилна, няма да се скарам. Ам стабилна ли бях? Беше. Но ти бавното каране не може да не си стабилна. Ай. Много. Какво? Ти по принцип настоятелно. Когато тръгнеш да изпреварваш, няма да отказваш. Що си преценила, че имаш мощта да я изпревариш, не отпускаш гъста. Натискаш да можеш да я дръпнеш, особено на прави участъци. На правите участъци трябва да я дръпнеш и вземаш външен завой, тя да трябва да вземи вътрешен завой. Значи, когато те изпреварва от дясно и на завой, ти си държиш вътрешно, тя държи външно, за да може да мине изпреварването. Нали, това е етика. Трябва да го знае и другия шофьор, нали? Това е етика, нали? Ако караш на писта и той взема външен завой да те изпревари и ти му бягаш външно, тогава си могат да дисквалифицират. Нали, защото все пак предпоставка за катастрофа правиш. Затова трябва, когато го видиш, че той вече е набрал скорост и те изпреварва, няма да му пречиш, те оставила да те изпревари. Ти си сгрешил вече да си карал бързо. Вземаш си вътрешно завоя, той си взема външно да те изпревари, по-бързо от тебе и така. Или пък другия вариант, ако вземаш външен завой и той ти влиза вътрешно, нали, не знам дали е правилно, но вътрешното е по-опасно. Когато ти взема вътрешно завоя, а ти си тръгнал външно, и той ти сече пътя вече, по-опасно е, но пак става. Става. Али, това въпрос е... Ема така пак може да се отдава такова пътсече? Може, защото той, когато с който взема външно завоя, то с който го изпреварва вътрешно, може оня да направи кос завой, за да ускори и оня през това време му е на пътя и да го удари. Но... Може да. Няма значение. Айде, тръгваме ли? Айде.